на всички гости и участници във втората част на турнира Ариана Аматьорска лига, която ще се проведе тук на това уникално мобилно спортно съоръжение Ариана Арена. В рамките на 2 уикенда, тук в Русе, общо 108 отбора мерят сили за честа да се изправят на големите финали заедно с останалите победители от другите 8 града за голямата награда на Ариана Аматьорска лига в двубой с шампиона на България Литекс Ловеч. Турнирът ще бъде открит от нашите официални гости, кметът на Русе Божидар Йотов и областният управител Пламен Стоилов. Думата давам на кмета Божидар Йотов. Благодаря, ще помоля само по протокола. Първо се дава думата на представителя на държавната власт. Господин Стоилов, заповядайте. Благодаря на кмета, толерантен както винаги. Уважаеми състезатели, уважаеми дами и господа, зрители, за мен е изключително удоволствие и чест, че имам възможността днес да поздравя участниците в финалния турнир Ариана Аматьорска лига. Смятам, че духа на футбола винаги е бил жив в Русе и тия турнири го доказват. На двата отбора, които ще открият турнира Пентхаус и Фибран, пожелавам един успешен старт. Въпреки горещото време съм убеден, че ще има красиви изпълнения, ще има много емоции и съм убеден, че двата отбора, които ще излъчим след като приключи турнира, ще бъдат едни достойни представители на футбола в Русе. Пожелавам успех на всички и сега думата мога да дам и на кмета. Благодаря ви, господин областен управител, господин заместник областен управител. Приятели от Ариана, за нас стана вече традиция втора година да правим срещи с вас, които събират нашите спортни деятели, нашите фенове на футбола. Радвам се, че отново сме домакини на този турнир Ариана, който организира. Така че мога да пожелая успех на всички и надявам се поне втория от двата уикенда да бъде времето още по-подходящо и повече зрители да има. Успех! Обратно, напред оставят много контра. Така.